А как точно С я... огромна признателност за разбирането, проявено от страна на патриарха Български и на Светия Синод. Мисля, че това, което е възможно да се направи, ще бъде направено, господин генерал. Кана моля. Всъщност Светия Синод и Негово Преосвещенство, Светейшество, бяха обмислени вече редица мерки, които трябва да се вземат в храмовете и са допълнени първите указания, които са дадени от българския патриарх за спазването на дистанция в храмовете, за почистване, за дезинфекционни средства, за дезинфекциране на самите зали, за промяна на някои от ритуалите с цел избягване на заразяване. Но това, което ние с особено удовлетворение приехме, е, че службите ще бъдат извън храмовете, разбира се, с помощта на полицията ще се спази разстоянието на отворените пространства на площадите. Самия начин на допускане в храмовете вече ще бъде грижа на самите свещеници, където те няма да позволят струпване на хора. Както видяхте и аз видях от някои ваши репортажи, че се спазва такава дистанция между самите хора. Генерал, Службите ще бъдат на открит. Също така големите служби, които много от българите искат да ги видят и да почувстват смисъла на тези служби със сърцето си, ще бъдат излъчвани по телевизията и онлайн, така че да могат да не се чувстват ощетени, че не са отишли в храма. Самите свещеници ще призоват миряните да бъдат по-сдържани при посещение в храма и да спазват разпореждането. Според мен това е един добър компромис и с огромна благодарност приемаме това разбиране от страна на Българската православна църква. Кои Генерал, служби тук ще сте, бъдат обаче тук навън на на Великден Цветница и на всяка Великден ли? година има много хора, особено пред Александър Невски, и службата наистина се извършва отвън. Това как ще се направи така, че Всичко хората да извън стоят черквите е на... работа на полицията. Всичко извън черквите, да, както заповядали. Всичко, което е извън черквите, контрола по спазването на дистанцията ще се поеме от страна на полицията. Разбира се, нашите призиви няма да ослабнат, да няма събиране на хора. И ние смятаме, че огромна част от българите ще почувстват със сърцето си, макар и не в храма, това, което се случва, нали, по тези светли празници. Всички Кои служби ли служби ще бъдат на ще открито? бъдат навън? На Разпети петък, Светница преди това, Великден, кое? Как да няма служба на Разпети? Изчакайте, изчакайте. Светия Синод ще излезе със специално обръщение и с специално разпределение вече по места, как кои служби ще бъдат. Тоест в това съобщение ще има кои ще бъдат вътре, кога ще може да се... Коя Вътре част от... няма да има. Вие казахте, че вътре за Вътре църквите са всеки предвидени... християнин може да Може ли влезе да си така? запали свещичка, Но няма да има служба. Но няма да има служба. службите Тоест ще всички бъдат служби изнесени излизат навън. навън. Така. Да. Добре, а огън Ограничението ще колко ще мога пристига да ли и влезе по в какви храма? правила на летището? Моля Свещения ви, огън. това нещо вече не е Казахте промяна в ритуалите при автоматично. частието, стрес на доста хора. Там ще има ли промяна в повечето на Абсолютно, това лъжичка? ни увериха, че има точно дадени разписания с оглед незаразяване на много хора. Първо с ограничение на броя на хората, които ще бъде давано причастие и по начина, по който ще бъде давано причастие. С специални инструкции за самите свещеници, защото църквата също е загрижена за своите служители, да бъдат защитени, за предпазни маски, за ръкавици. Така че всички тия неща ще бъдат Как е направени. решен въпросът с едната лъжичка по време на причастието, което много хора си задават като въпрос? Мисля, че това нещо ще трябва да дадат
те точната формула как ще се прилага. И причастие също отвън ли ще се дава, след като литургията ще бъде това? Пак задавайте ни въпрос, но говорим за светските мероприятия, за черковните мероприятия. Но понеже само вие излизате... Ще получите достатъчно информация от самия синоптик. Благодаря. Да, господин Дончев, един въпрос имам във връзка с решението 60 на 40. Да, наистина след малко ще се върши. Благодаря.